Това е началото на новините на телевизия Шумен. Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Диана Нинчева. В началото вижте по-важните теми в емисията ни от 10 октомври. Представиха идейният проект на многофункционалната зала Арена Шумен. Съоръжението ще има 2300 места. След завършване на биологичното стъпало, Шуменската пречиствателна станция за отпадни води работи с пълен капацитет. Близо 50 работни места ще бъдат разкрити в Шумен при започване на производството в новия завод на САРК България. Идейният проект на многофункционалната зала Арена Шумен беше представен днес. Детайлите бяха показани от архитектите Валерий Иванов и Калоян Колев. Специалистите от екипа, изготвили проекта, бяха категорични, че съоръжението ще се превърне в емблема на града. Проектирането на залата е съобразено с най-съвременните тенденции за изграждане на подобни съоръжения. Взети са под внимание идеите и изискванията на местната администрация. Заложили сме като принцип в залата една комплексност на функцията. Залата е лесно пригодима за различни спортни, културни, масови, социални, изложбени и други събития. Тоест, тя наистина може да се превърне в един мощен, вторичен, обслужващ център на градското пространство. Спортният комплекс ще бъде разположен в паркова среда, в която в последствие ще бъдат изградени открити игрища, басейн и фитнес. Съоръжението ще разполага с основно игрище, пригодено за почти всички видове спорт за зала, ще има фитнес, VIP ложи, коментаторски кабини и допълнително игрище за загрявка на спортистите. От администрацията бяха категорични, че размерът на съоръжението е оптимален за Шумен и е съобразен с наличния финансов ресурс. С отпуснатите от държавата 8 милиона лева ще се изградят залата и паркингът, а за благоустрояването на прилежащите пространства ще се търсят допълнителни средства. Премиерът Бойко Борисов и министърът на околната среда и водите Евелина Василева откриха пречиствателната станция за отпадни води в Шумен. Екосъоръжението е изцяло завършено и отпадните води на града, които се вливат в река Камчия, вече се пречистват напълно. Трите нива на пречистване на отпадъчната вода, механично, биологично и химично, са факт 30 години след началото на строежа на пречиствателната станция. Цялостното и завършване стана възможно, след като правителството отпусна допълнително 13 милиона лева за изграждане на биологичното стъпало. И днес не искам да коментирам причините за това забавено строителство, но не мога да пропусна и факта, че когато преди година отидах и поставих проблема на министър-председателя и на госпожа Василева за това, че ако не бъде изпълнен проекта, община Шумен ще трябва да възстанови 40 милиона, което са непосилна сума за община Шумен. Това е 51-та пречиствателна станция за отпадъчни води, изградена с европейски средства по оперативна програма Околна среда, каза министър Василева. Това е първият обект, приключил с финансиране по новия програмен период. Това, както каза господин кмета обаче, е и един от драматичните проекти, така наречените рискови проекти. 8 на брой, които не можаха да приключат миналия програмен период. Пречиствателната станция е изградена по най-високите европейски стандарти. Тя ще отстранява биогенни елементи, азот, фосфор и ще прави анаеробна стабилизация на утайките. Освен това, по съвременна технология сама ще задоволява над 50% от нуждите от електроенергия. Шумен вече има за над 62 милиона инвестиции в екология, здраве. Над 100 000 души ползват тази пречиствателна станция. Реките на Камчия са чисти. Това е важното за Шумен днес. Премиерът посети и Смядово, където откри първите 4 санирани блока. Обновяването е направено по Националната програма за енергийна ефективност. Предстои санирането на още 6 жилищни сгради по програмата, с което всички блокове в града ще бъдат обновени. Това удоволствие ни струва понад милиард на година лева за саниране. Но това са парите, които с най-голямо удоволствие ги осигуряваме. Защото те отиват пряко при всяко едно семейство. Пряко при народа. Над 4900 са заявките за саниране на жилищни сгради в цялата страна, каза още Борисов.
Производството в завода, който ще осигури в Шумен турският холдинг Съркоисан, ще бъде съобразено с всички европейски екологични стандарти. Дъщерната фирма Сарк България вече е подала исканията за разрешителни за строеж. Това обяви при визитата на шуменски журналисти в седалището на компанията в град Гебзея генералния директор на холдинга Севгюр Арслан Пай. Подробности за бъдещата инвестиция вижте в следващия репортаж. При презентацията на историята и дейността на Съркоисан, генералният директор на холдинга Севгюр Арслан Пай подчерта, че компанията е в топ 50 на бизнес класацията в Турция, номер едно сред производителите на мед в страната и една от водещите в Европа. Годишното производство е в размер на 178 000 тона. Заводът в Шумен ще е четвъртият след изградените два в Съединените американски щати. Ще се произвеждат изделия от електролит на мед чрез студено изтегляне, като преработената медна руда ще се доставя от Пирдоп. Yani Pirdop'ta üretilen bakır, yani Sark Bulgaria gibi birçok firmanın ihtiyacını çok rahatlıkla karşılayabilecek düzeyde. Защото предприятието в Пирдоп всъщност може да посрещне нуждите не само на Sark Bulgaria, но и на други търговски дружества. Dolayısıyla Sark Bulgaria daha uç ürünlere, daha katma değeri yüksek ürünlere odaklanacaktır. Затова всъщност Сарк България ще фокусира вниманието си върху изделия и продукти с висока добавена стойност. Към момента точният размер на инвестицията в Шумен не е обявен, но на първия етап намеренията са за разкриване на 40-50 работни места. Специалисти от холдинга ще обучат на място работниците и служителите. При достигане на пълен производствен капацитет на мощностите, наетия персонал ще бъде около 100 души, допълни генералният директор на Съркоисан. Вземането на решението за инвестиция именно в Шумен е благодарение на препоръките на бизнесмена Фикрет Индже, каза Севгюр Арслан Пай. Изключително важна за компанията е социалната отговорност, като самите служители имат фонд, предназначен за стипендии на студенти от различни университети, каза още генералният директор на турския холдинг. Пътуването на българската делегация в заводите на Съркоисан холдинг беше организирано от българо-турската търговско-индустриална камара, а на срещата с инвеститора присъстваха генералният консул на България в Турция Ангел Ангелов, българският търговски аташе Тошко Томов, председателят на управителния съвет на българо-турската търговско-индустриална камара Фикрет Индже, шуменски общински съветници. С ден на отворените врати, Държавен архив Шумен отбеляза 65-та годишнина от създаването на Националния архивен фонд. На всеки желаещ беше осигурен свободен достъп до фондовете, а с грамота беше отличен читателят на годината. Държавен архив Шумен е сред първите 12 създадени в страната и е сред тези с най-богата документална колекция. Това поддържа и интереса на много читатели, категорична е Антония Панева, началник отдел Държавен архив Шумен. Обикновено най-много ни посещават във връзка с изследователски теми. Студентите от Шуменския университет, хора, които издирват своите корени, доста се засили в последните години краеведската дейност, изследванията както в родов план, така и за различни населени места. Както във всеки отдел на Държавен архив, така и този в Шумен има регистър на особено ценните и уникални документи от национално, дори и от международно значение. Такава, например, е последната снимка, направена на Алеко Константинов няколко часа преди смъртта му. Друга любопитна фотография е тази на първия български оркестър от далечната 1851 година. Това е най-старата снимка, правена в България от пътуващ унгарски фотограф. През 1851 година снимката е ценна за историята и на България, не само на Шумен, защото това пък е снимката на първия български оркестър, създаден от емигранта, унгарския емигрант Михай Шафран. В рамките на деня на отворените врати бе определен и читателят на 2015 година. Грамотата за най-много посещение на архива бе връчена на Геннади Георгиев, който е търсил информация предимно по краеведски въпроси. По повод празника Държавен архив Шумен бе подготвил и юбилейна изложба. Досъдебно производство за притежание на наркотици е започнато срещу 47-годишен шуменец. Вчера преди обед е получен сигнал, че е в заведение. Мъж вади от плик и употребява бяло прахообразно вещество. На място бил пратен полицейски екип. При извършения първоначален тест иззетото в плика вещество реагирало на кокаин и амфетамин. Шуменецът е задържан за срок от 24 часа в полицейското управление, а работата по образуваното досъдебно производство е под надзора на прокурор от районната прокуратура. И в края на емисията поглед към по-важните теми от деня.
представиха идейният проект на многофункционалната зала Арена Шумен. Съоръжението ще има 2300 места. След завършване на биологичното стъпало, Шуменската пречиствателна станция за отпадни води работи с пълен капацитет. Близо 50 работни места ще бъдат разкрити в Шумен при започване на производството в новия завод на САРК България.